А сега е време да обърнем внимание на актуалните събития. А именно? Днес целият звезден небосклон беше втренчен само и единствено в България. Или, иначе казано, от ЦИК изтеглиха номерата на бюлетините за президентските избори. И отприщиха обичайните шамано-астрологични тълкувания на политиците. Номер 17 в бюлетината е добър номер. Цифрата 1 е началото. Ние първи сме се регистрирали. Тя означава смелост, амбиция. 7 е мъдрост и късмет. А двете заедно, 7 плюс 1 прави 8. Знаете, че 8 е числото на майка. Ух, мамо! Работата е ясна. От ГЕРБ въртят, сучат, все към майката ни тикат. Крайно време да имаме и една майка. За ГЕРБ 8 е числото на майката, но нека все пак чуем и друго, по-петнисто тълкование на цифрата. Искаш да кажеш по-цветисто. Каквото исках да кажа, го казах. Номер 8 е изключително хубав номер. Ама разбира се, че как. Това означава безкрайност и победа. Ами, според мистер Миланов, още с теглянето на жребия, той вече е президент. Не е сигурно. Освен ако по погрешка не е изтеглил оная другата осмица. 8 е числото на майка. Така, да чуем следващия шаман. Генерал Румен Радев и Иляда Йотова ще се явят на изборите с номер 13. За нас няма никакво съмнение, че това са новите любимци на българския народ. Айде! Номер 13 ще бъде фатален за днешната власт. Ох, само Румен Радев да внимава, че социалистите още ги боли от фаталната шега Любимец 15, която сами си извъртяха на евроизборите през 2014. Продължаваме с небезизвестния чакръкчия и мак Радош и Шарката. 22 е магическо число. Аз чугам. Като антична да не се късмет и щастие. Прав е, Радо. Не виждам друг начин Митю Пищова да седне на президентския стол, освен с магия. Ма те много кандидати разчитат на магия, молете, Рачков. Затова и числата са им толкова важни. 7 е свещено число. Освен това е равно на дните в седмицата, в които трябва да работи президент. Сега, Зоек, ти си с 4 букви. И аз съм с 7, прави 11. И 2 на ум по 3,14, делено на косинус от синус, прави 1. Заедно сме номер 1! Номер 1! Номер 1! Номер! Накрая не звездите, а народът ще определи кой ще е печелившия номер. Браво! И ще изисква от победителя всички тези неща, които политиците си пожелаха за себе си. Смелост, амбиция, мъдрост и късмет. Безкрайност и победа. Новите любимци. Късмет и щастие. Според мен, Рачко, това беше по-подходящо за скандалната ни класация. Гледаме и не вярвам на ушите. Спокойно, там ще стигнем, господин Василев.